В днешното видео ще ви покажа как се товари автомобил на пътеки, какво е важно да знаем когато товарим автомобил на пътеки. Ще ви покажа два от начините на връзване на автомобил. Единият е триточков, другия връзване с прашка, така наречен. Изгледайте клипа до края и ще разберете. I think we need to go. Come with me and run away. Start again in a place nobody's got to know. Come with me and run away. Pack up your bags 'cause we're going now. Driving the night to the edge of town. Just you and I, no one else around. Come with me and run away. Винаги спаляме прозореца на такива автомобили, защото не знаем дали няма да се заключи и да имаме проблем. Отживаме стоперчето, аз съм се го направил така, за да е по-удобно. Важно е, когато се товари кола на пътеки, винаги да се стремим пътеките да са максимално изправени и колата да не е под наклон, за да я качим безопасно. Ще ви покажа после и два метода на връзване. Единият е триточков, другия с прашка, както му викат. Ще ви ги покажа и двата, ще ви обясня за мен кой е по-добрия. И стягаме и питона. Махаме тези рампички. Това са допълнителни за по-ниските автомобили, но това няма да са нужни, понеже не е чак толкова нисък. И започваме с товаренето. И така, натварихме автомобила. Сега ще покажа и двата метода на връзване, които аз използвам. Единият е триточков. Това е с такъв колан. Закачаме отпред купата, пред гумата, завъртаме така, слагаме протектора на гумата. Този малкия
малката кука и я закачаме близко до гумата, за да се получи това нещо. Спъва самата гума напред-назад и следва стягане. Аз закачам отстрани, за да е по-далеко от праговете при откопчаване. Така, заключваме чешотката и това е единия метод, който аз използвам. А другия метод е, сега ще ви го покажа, все колани, дайте викат прашка. Много е интересно така на някой трябва да се купува много прашки, че те са се скъсали и стоят и гледат малко луди. Така, следното, закачаме долу, разпъваме прашката, прекарваме колана зад гумата да мине, изпъваме, дигаме го леко нагоре, за да може да натиска тежестта. Така. И пак не му позволява да ходи напред и назад, но лично за мен 3-точковия е по-добър от гледна точка на това, че въобще не мърда. Докато тук има леко мърдане, което не е фатално, но все пак. Правим го на двойно. Качваме го някъде тук по-наблизичко. Така. И това е втория метод, който аз връзвам. Два колана на един автомобил с работеща ръчна и оставяне на скорост или на паркинг са напълно достатъчни да го транспортирате откъдето и да е било, без да се притеснявате. Дори в дадена ситуация при рязко набиване на спирачки и какво ли още не, няма вероятност нещо да стане. Казвам го от личен опит. Видял съм доста и по катастрофи с другия камион и какво ли не, обърнати платформи и автомобилите стоят на място, където са вързани. Така че това е напълно достатъчно. Спокойно долу.